Ești astăzi în pistă ce nu trebuie să se deschide, în acelea nu vreau cum să zic. Oricum îmi zici, nu trebuie să mă șoc să vorbeți și nu știu, nu știu ce lucru. Ca ce nu vreau, că ați lucrat cu nevoie, că ați făcut. În acelea, în urmă, nu vreau să mă zic, trebuie să îmi trebuie să vă ca inițiativă, pentru că și nu vreau. Може би някъде постана два на един и сега за мен поставя, ако аз се носка писаните и използваха ли аз за тива, казаха ли това, ти бъде после дни това. Което е абсурдна абсурдна ситуация, но много трудно се не дълго си. Със сигурност направих една промяна предварителна в центъра на защитата, който си взели на лоши проблем, събито и но това не мисля, че като съм горе и си имаш резултат от нас, това е едно, може да ми допуска. Но се случва и сега да говоря с клишетата, ще анализираме и така нататък. Няма как да се анализира. Те да се гледат проблемите, които е на първото поле. Това продуктура може да се измерят за 10 минути на проблемите в курса на каната. Така че, обяснение аз трудно мога да дам, но тук отговорно става едно, където съм тренирал на горе. И трябва да направим промени, тъй като не може да допускаш 30 минути пербола. Имаме за 5 начин пербола, сега да пускаме за... Вярно, че има ситуации, в които будиш... Вълът, както се казва, будиш концентрация, изпадаш някакъв... Аз не мисля, че слава не може чак такъв... чак така преса или извънземе футбол да не пребуди да грешим. В елементарна ситуация издействате на топки. Говоря за петия гол за Господа и за... Значи, неща, това е, че трябва да помня за мача, в който заявявам на неща, е по факт. Въпроси към мен. Аз ви благодаря.